Здравейте, как сте видяли по заглавието ще пием то чай. За колко време ще го спия? Така, чалендж. Ще има много предизвикателства. И 3, 2, 1. Не спях повече. Не спях. Вижте колко ми стана. Половината гордо спих за около 40 секунди. Без си поем дъх. Много задъхващо. Бойчко. Може с канелата да направим едно предизвикателство с един мой приятел. Някой път. Бойчко. Добре. Не мога повече. Каната беше 1 литър. Ето. Цялата кана беше до тук. Литър чезе. Тагвам всеки от вас, който иска да го направи. Там светката ми свети, добре да изключа. Бойчко. Забрана корен. Така. Тагвам всеки от вас, който иска да направи това. Кажете ми. За това. Тагвам всеки. Само ми напишете името си. Само направите някакъв комент. Аз го направих.